Здравейте, млади изследователи! Растенията са невероятни, нали? Те ни дават сянка, храна и дори въздуха, който дишаме. Но знаете ли, че само малка промяна в температурата може да има голямо значение за тях? Само половин градус. Може да не ни се струва много, но за растенията това е голяма промяна. С тази малка топлина някои растения може да се затруднят да растат. Те се нуждаят от правилната температура, за да цъфтят и да процъфтяват. Нашите вкусни храни като пшеница, ориз и царевица. За тях също може да е трудно. Ако е твърде топло, те може да не са с такова качество, каквото е необходимо. Дори големите гори го усещат. Леко повишаване на температурата може да ги изсуши, което затруднява дърветата да запазят листата си. И ако цветята имат проблеми поради топлината, нашите жужжащи приятели пчели може да намерят по-малко храна. И така, защо половин градус трябва да има значение за нас? Защото растенията са голяма част от нашия свят. Те са нашата храна, нашата сянка и нашите прекрасни зелени приятели. Страхотната новина. Можем да помогнем. Като се грижим за растенията, използваме разумно водата и научаваме повече за нашия зелен свят. Не забравяйте, че всяко малко нещо помага, дори и да е само половин градус. Нека обещаем да бъдем зелените пазители на земята.